имахме заседание на парламентарната група, което завърши нормалния цикъл на взимане на важни политически решения в нашата коалиция. Това заседание беше предходено от заседание на върховните политически органи на трите субекта, които съставляват Обединението Демократична България, Демократи за силна България, Зелено движение и Да, България. И в трите национални органа, както и в парламентарната група, с абсолютно единодушие, много искам да го подчертая това нещо, беше взето решение, че ние не можем да подкрепим предложението на Има такъв народ за състав на Министерски съвет. Аргументите ни са свързани с множество фактори, които заедно и по-отделно обосновават това решение. На първо място, искаме да припомним, че ние се явихме на изборите и на 4 април и на 11 юни с много ясната заявка, че трябва да бъде излъчено правителство на промяната и то на дълбоката промяна. Правителство, което има програмата, капацитета и личния състав да промени България. И това трябва да бъде ясно от всички елементи на както състава на правителството, така на програмата, така и на парламентарната конфигурация, която отговаря за подкрепата на това правителство. Беше много ясно казано, още преди изборите. Първо, какви са на Демократична България целите и как дефинираме ние промяната през приоритети, какво трябва да се направи. Второ, много ясно казахме, че промяна с ДПС през задния вход не може да се прави. Много ясно казахме, че промяна може да се прави само от хора в изпълнителната власт, на които може да се има доверие, високо доверие от начало, за това, че те са в състояние да се борят, да устояват, да се противопоставят и да правят тази промяна. И много ясно казахме от самото начало, че няма да подкрепиме каквото и да било правителство, че ще подкрепиме само единствено правителство, което може да направи тази промяна. Именно от гледна точка на тези критерии. И ние днес абсолютно не можем да допуснем да предадем своите избирателите, които поискаха промяна и които протестираха, подкрепяйки едно правителство, което не можем да наречем правителство на промяната. Можем ли ние да подкрепим едно мнозинство, което открито се декорира като плаващо мнозинство. И то при положение, че в самия процес на преговори виждаме индикации за така отвореност към ДПС. И с това, че те бяха привлечени на един етап от преговорите, и с това, че Има такъв народ заедно с ДПС внесаха една анкетна комисия, обслужвайки пропагандните цели на Движението за права и свободи. Не можем. Можем ли ние да подкрепим едно правителство, което не е договорено, е наложено с заплахи, с диктат, което е излъчено в един процес на взимане на решение, в който имаме център, който концентрира висока степен на овластяване и който е извън институциите, извън публичния и медийния живот. Не можем. Та нали именно това беше част от проблема с задкулисието и с ГЕРБ. Можем ли ние да излъчим правителство, което, така се каже, стъпва на една програмна едностранна декларация, като тази, която видяхме. Не можем.